Нашият роден град, небето, е място, където щастието прелива вечно. Хората страдат на тази земя, защото са грешили и били изхвърлени от небето, където някога се наслаждавали на слава, без да изпитват студ, горещина или болка. Тъй като тази земя е градът прибежище за грешниците да се покаят, тук е изпълнена с трудности. Без грях има щастие и няма болка или скръб. Небесното царство е място, в което можете да влезете, единствено ако сте без грях. Грехът е беззаконие и тези, които се грешават, принадлежат на дявола, затова не могат да бъдат спасени. Без колебание, самият Бог, който е без грях, дойде на тази земя и изтърпя страданието на разпятието, жертвайки себе си като пасхалното агне, и ви освободи от греха чрез скъпоценната си кръв. Освен това, Бог отново е облякал шатера от плът, подобен на тръните и бодилите, за да си върне истината, открадната от дявола, и да ви поведе към спасението. Трябва да разберем любовта на бащата, който дойде, за да изкорени греха, целяйки да поведе грешниците, които са предопределени за горящата сяра на ада, към небесното царство. След като сте получили опрощение на греховете чрез Пасхата на Новия Завет, трябва да внимавате да не бъдете отново подведени да съгрешите. Беззаконните може да ви измамят, казвайки: все още можете да отидете на небето, дори и да извършите някои грехове. Но Бог е казал: не служете на двама господари. Това означава, че трябва да изберете дали да застанете с дявола и да съгрешите, или да живеете без грях и да принадлежите на Бог. Тъй като да бъдеш малко или много опетнен е едно и също. Не трябва да извършвате грях, независимо колко малък или голям е той. Ако оставите греха непоправен, това ще се разрасне и ще ви доведе до извършване на по-тежки грехове. И ако вършите беззаконие, не можете да влезете в небесното царство. Неспазването на Божите заповеди представлява беззаконие и недействането според волята на Божието Слово също се счита за беззаконие. Грешниците не могат да контролират греховете си. Павел също страдал заради собствения си грях, когато е бил в юдаизма. Той се опитвал да живее според Божието Слово, но греховната му природа изплувала наяве, което доведе до алчност, арогантност и омраза към братята му. Така можем да видим как той бил освободен от греха, когато среща Христа и се радва на свободата си. След като сте получили опрощение на греховете чрез Пасхата, закона на духа на живота, трябва да се преобразите от нагласата на плътта към нагласата на духа и да растете в нея. Умът, управляван от плътта, ви прави врагове на Бог и ви води към грях. Грехът възниква, когато съзнанието, управлявано от плътта, работи вътре във вас. Докато въздържането от грях показва, че законът на духа работи вътре във вас. Законът на духа трябва винаги да работи във вас. Ако не успеете да разпознаете стойността на небето и не вярвате в Бог, който премахва греховете ви и ви води обратно в небесното царство,
Не можете да бъдете угодни на Бог и сте обречени да извършвате грехове. В днешния свят има твърде много условия, благоприятни за грях, подобно на времената на Содом и Гомора. Стремете се не да съгрешавате, а да се молите. Тъй като молитвата е време за разговор с Бог, дяволът бяга, когато се молите. Когато пренебрегвате изучаването на Божието Слово, грехът непрестанно се възражда. Но когато Божието Слово обитава във вас, дяволът естествено се отдръпва. За да избегнете да бъдете измамени от дявола, трябва да облечете пълното Божие въоръжение и да се борите срещу злите духове с меча на духа, Словото на Бога. Трябва не само да слушате Божието Слово, но и да споделяте това, което сте чули. По-специално, Пасхата е оръжие, което спасява души, което Сатаната силно се страхува. Когато проповядвате Словото на Новия Завет, вярата ви остава непоколебима и започвате да мислите праведно като Лот, размишлявайки как мога да им помогна да престанат да вършат греха и да влязат в небесното царство. Отчаяното желание за спасяване на души е доказателство, че законът на духа е жив във вас. Библията казва, че в деня на Божията праведна присъда, тези, които са съгрешили, ще бъдат наказани, а тези, които са живели според Божието Слово, ще бъдат преобразени в духовни тела и заведени на небето. Нека положим всички усилия да отидем в красивата и безгранична земя на свободата, славното небесно царство. Трудът ни на тази земя е нищо в сравнение с славата, която ни очаква на небето. Възлюбени деца, не съгрешавайте на този свят, подобно на Содом и Гомора. Нека със сигурност отидем във вечното небесно царство, където няма нито скръб, нито болка.